Коста пиче, сега ще правим един клип, как ще стреля една пиратка. Аре отваря! Какво чакаш? А той се вижда, майка ти да идва. Извинете за нецензурните думи. Палиш ли? Две ли? Или една? Две ще какво да прави? Айде пале, човек. Чакай, ще я духни. Бързо. Фърляй! Това беше хора? Чакай, не да запомня. Какво е? Затвори ли клипа? Това беше хора. Благодаря, че бяхте с мен. Аз също нямам клип. Аз също нямам видео такова. YouTube профил. Обаче това човек има. И сигурно във втория клип ще навидите. Първия няма да се покажем кои сме. И чао хора!